Здравейте! Днес сме се събрали с Рая, която тренирам вече от половин година. Да. Искаме да ви направим здравословни млека 4. Кокосово, бадемово, овесено и оризово. Искаме да ви представим и една машинка на Vega Milk. Рая... С остатъците от млеката ще направим също така торта, здравословна, която е подходяща за всякакви поводи, тъй като изглежда и доста добре. Тя вече се занимава 9 години професионално готвач. Завърших и кулинарни изкуства преди, може би, по-малко от година. И в момента сме се събрали, за да пробваме да видим дали ще ви хареса тази рецепта и дали всъщност, въпреки че е здравословна торта, ще има хубав вкус. Да, от остатъците на самите млека искаме да покажем да не ги изхвърляте и да си направите един хубав здравословен десерт. Да. Така, започваме с кокосовото мляко. Това е каната на Vega Milk. Долу ще сложим линк в описанието, къде може да си го поръчате. Топла вода 1 литър слагаме в каната. След това поставяме филтъра на каната. Рая е подготвила 100 грама Кокосови стървотини. Да, които сипваме вътре в филтъра. 10 минутки аз пасирам. Приготвихме млякото и с помощта на буталото отцеждаме. С остатъците ще направим от кокоса блата от тортата, нали така? Да, затова ги запазете в една купичка. Не ги изхвърляйте. Сега ще ви покажем и бадемовото мляко как приготвяме. Отново 1 литър топла вода слагаме и за 8 часа сме накиснали бадеми 100 грама или 150 грама. Ние тук сме около 100 грама. Около 100 грама. Обелваме ги. След това ги слагаме отделно в купа и ги измиваме. Като по принцип може да намерите и белени, ако нямате време в ежедневието си да си белите бадемите. 3 часа по-късно белихме бадемите вече. Ще сложим една щипка сол. Няколко минути го пасирахме. Сега отново ще го прецедим и ще отделим за торта. Следва да ви покажем овесеното мляко. Отново слагаме 1 литър вода, топла. 40 грама овесени ядки сме приготвили с Рая. 3 форми, ванилия и една щипка сол. Пасирахме за 2-3 минутки. Както виждате, има друг цвят заради формите, ванилията, овесените ядки. Сега ще ви покажем и оризовото мляко. Тук сме приготвили с Рая 40 грама ориз, една супена лъжица канела, една щипка сол, кора от лимон и 3 форми. Много е важно водата да е топла за всички млека. При това мляко е хубаво, като се пасира вече и сте го прецедили, да го кипнете за 7 до 10 минути. И вече за всички млека е хубаво също да ги оставите да изстинат напълно преди да ги съхранявате, да ги сложите в хладилника. След кратка почивка, 4 млека и кутиите с храна и ще преминем към правенето на тортата. Като цяло тази торта е доста лесна. Виждате, че сме в полеви условия навън. 200? 200. Оп! Не, още 2-3. Оп! Дори не са ми го обяснявали. Просто буквално във всяка рецепта, която за торта или за някакъв кекс или нещо, винаги има сол. При измерването на продукти, примерно, като нямате везна, защото сте на село, знаем, че едно пакетче желатин е 10 грама, на нас ни трябват 5 грама, значи ще сипем половината пакетче желатин, следователно ни трябва везна. След като сме сложили, измерили желатина вече, трябва да му добавим 3 супени лъжици студена вода, за да се активира, защото така се активира желатина. И после вече, когато се прави крема, трябва да се добави желатина към топлата смес
за да се получи всъщност да се разтвори, да се активира и да стегне самата торта. Иначе ако не го... Нали, ако ги пропуснете тези стъпки, може и да не ви се получи. Първо ще ви покажем как се прави блата и после вече ще преминем към крема, който се изсипва допълнително отгоре и трябва да стои в хладилника известно време. За жал ще трябва да почакате, но си струва. Първото нещо, което ще направим е да си добавим един банан и 2 яйца в купата за мокри съставки. Искате ли да помогнете? Да. Ето, хак в това, в ръбчето на купата. Добре. За да не се опръскаш с яйца. Не е задължително да са перфектни, защото това е домашна торта, а пък е хубаво да се усещат парченцата банан, според мен. Добавяме към сместа с яйцата и банана това, което ни остана от овесеното мляко, заедно с ванилията и формите, така че още сладост ще добави към цялото нещо. Заповядайте. Благодаря ви. Това е остатъка, нали? Да, а пък и когато изтествахме рецептата, установихме, че това е вид спойка. Добавяме кленов сироп. Всичките продукти ще ги напишем като рецепта отдолу, нали? Или всъщност по време на клипчето ще ги сложим. Следващото нещо, което ще добавим е домашното ни кокосово мляко. И пак разбиваме. В тази купа сме измерили 300 грама овесени ядки и още 100 грама финни. Т.е. са смесени. Ще ги добавим тук. И много важно нещо, имаме около щипка сол, колкото си пожелаете канела, понеже аз лично много обичам канелата и съм сложила повече от една супена лъжица и една супена лъжица бак пулвер. И е много важно, когато си правите сместа, тези неща да ги добавите накрая и да изчакате малко, защото когато ги добавите, бак пулвера трябва да се активира малко, т.е. е хубаво да поседи в сместа преди да я сипете и да я опечете. Аз като треньор позволила ли съм ти това да ядеш? Не. Наистина ми е много интересно да чуя от хората, ако наистина им хареса тортата и наистина я опитат, да си кажат мнението, дали всъщност искат още рецепти, забранени, не за ядене, само за гледане. Така, последното нещо за блата всъщност са боровинките. Взели сме замразени боровинки. На мен лично ми харесва повече с замразени боровинки да го правя, тъй като отцветяват блата и някакси имат по-кисел вкус и се усещат повече. Внимавайте да не се отцапате, защото ще ви се отцветят пръстите. Така, в този етап от приготовлението бих казала, че ако прецените, тъй като все пак тази рецепта е недоизпипана, можете да сложите още малко от фините овесени ядки, за да го направите малко по-сух. Но, примерно... Защото в момента ни се получи по-мокро. Да. А трябва да слепне долу блата. Нали да, така? Да, точно така. И понеже, пак казвам, не добавяме брашно, затова е малко по-трудно, нали, но пък си струва според мене. Защото накрая, когато се изпече, има коричка отгоре и отстрани, обаче вътре всъщност е малко по-меко заради овесените ядки. Отивам до магазина за овесени ядки. 2 hours later. Добавихме още, мисля, че около 80 грама до 100, грубо, финни овесени ядки, за да го споим малко. И според мен е готово вече да си намажем формата за торта и да сложим блата да се пече. Нямаме ли форма? Така, вече с готовата смес взехме си тавата и ще я намажем с кокосово масло, за да не ни залепне блата. Избрахме да я намажем с кокосово масло, защото той има един хубав аромат и просто цялата торта е на базата на кокоса.
и крема е кокосов, така че все едно това е правило при готвачите. Когато правиш десерт, е хубаво по всякакъв начин да използваш вкусовете, които са в десерта. Тоест, ако правиш десерт в случая с кокос и боровинки, дори това, с което мажеш тавата, е хубаво да е същото. Може да си сложите и хартия за печене, но в случая ние го направихме без, когато тествахме тортата и се получи доста добре. Натискаме ли го? Трябва ли да се натиска? Не трябва да се натиска. Така, добре. Така е супер. И слагаме тортата да се пече за около 25 до 30 минутки на 180 градуса. Като целта е, когато вкараме клечка за зъби, да излезе чиста, т.е. да се е опекла вътре. В касеролата си сложихме сега за крема 400 мл кокосов крем, той се продава на кенчета. Да, консерви и е просто с висока масленост. И затова го избрах се едно с тази рецепта. Всъщност сега сме сложили и загряваме кокосовия крем и кленов сироп. Отделно от това, както обясних за желатина, вече се е активирал в студена вода и е набъбнал. И когато загреем сместа, ще си изсипем боровинките и желатина в блендера и ще добавим вече топлото кокосово мляко с кленов сироп. Това, което казах, докато камерата беше спряна, че запознахме с Таня януари месец тази година и с нейна помощ свалих 20 кг. Ти е за отделно клипче, но... Скоро ще го направим. Да, просто съм много благодарна, че сме тук. И аз. Когато почне да кипи сместа, т.е. близо до кипване, още не е достигнала температурата, това е добър момент, може би да спрете, защото за желатина да се активира, може да ви излъжа, но мисля, че около 60 градуса трябва да е температурата, с която желатина се активира. Тоест, сега ще спрем тук и ще си добавим боровинките в блендера. И пак казвам, за тази рецепта установихме, че е много отцветяваща, така че просто внимавайте. Слагаме си и желатина вече. Може да ползвате и агар. Някои хора не са го чували, обаче агар е като желатина. По същия начин стяга неща. Просто се прави от водорасли, не от животински продукти. Изсипваме си топлата смес вече. И ако случайно нямате блендер вкъщи, може да ползвате и пасатор. Така, слагаме си блата да се пече на 25 минути на 180 градуса. Може да си сложите фурната предварително да загреете. Докато си печем блата за тортата, решихме също да ви покажем с остатъците от оризовото и бадемовото мляко десертче в чашка, като пудинг малко. Ще има манго и е доста лесничко. Първо трябва да си включите котлона. Аз бих казала на средна температура. Си добавяте това, което ви е останало от ориза, тъй като той е суров, още трябва да го сготвим. Остатъка от бадемите също. И от домашното ви мляко някъде около 200-250 мл. И всъщност най-вероятно ще ви трябва още, докато разбърквате да добавяте, но може примерно да си добавите вода, за да не ви стане толкова тежко или прекалено калорично. Да покажем от остатъците на ориза и бадемовото мляко. Стана си като пудинг, реално. Може да не изглежда много апетитно, обаче е доста приятно на вкус. Опитахме го. И така една чашка може да си вземете. Според мен за порцийка, примерно 2-3 супени лъжички. То малко като грисе. Да, заради бадемите стана така. Ама пък... И тук сме си извадили парченца манго. Може да си сложите колкото поискате отгоре. И... мента и кокос. Мента и кокос, да. Парченца мента за свежест. Това ни е десертчето.
много часове по-късно. Къде ти е часовника? Нямам. Така, вече ни е готов блата, изпечи се, поизстинал е малко. Малко се е напукал, не се притеснявайте, това е заради боровинките. Сега ще му сложим от кокоса, който ни остана от млякото. Все още са си кокосови стъргодини, просто са малко по-напоени с вода. Обаче това е като... Това ще е втория блат на тортата. Да. И след това третия блат е крема. Крема, да, който блендирахме. И оставяме в хладилника да стегне тортата, нали така? Да, някъде, аз бих казала между 6 и 12 часа. По-скоро 12 повече ги оставете, за да сте сигурни, че като си разсипете, т.е. като си нарежете парчето торта, няма да се разпадне. Сега изсипваме крема, да. Ще го изсипам. И всъщност след около 12 часа ще е готово за ядене. Да. Ще е стегнал желатина, ще стои на едно място и може да се отвори и да се разреже.